След победата в Ловеч, капитан от Бога Иво Иванов. Иво, честата победа, първо и мнението си за този двубой. Благодаря. Така, много тежък матч. Много ли има борства, изсипани топки. Радващо е, че успяхме да вкараме гол и имахме шанс да вкараме втори, да се решим матча, но така е 0-0, съвсем заслужена победа за нашия отбор. Доста положения, така, различна игра, различен състав. Как се чувствахте на терена? Ми, чувстваме се добре. Ние не сме само 11 футболиста, ние сме 22-ма трима футболиста. Всеки може да влезе да играе и да каже, според мен ще играе добре и ще, така, нали, ще даде 100% от него. Пак казвам, много тежък матч, много важен за нашия отбор. Радващо, че успяхме да победим. Ползата от този резултат, най-вече чисто психологически, според теб има ли? Има, да, разбира се, ми да се върнем там, където ни е място в тройката. Така мисля, че нашия отбор става всеки изминал матч по-силен и имаме своите шанси. Добре, продължава и поредицата без загуба в шампионата и без загуба като гост дори от миналата година. А колко думи, ако си ти кажеш? Ми, това е плод на така много работа. Така всяка седмица, нали, гледаме съперника, с който ще играем. При нас защитата ни започва от защитница, започва от нападатели. Така всички играят защита добре. И мисля, че това се дължи на целия отбор и на треньорите, какво трябва през седмицата. И последно, сега предстои пауза с шампионата, но теб двубой с националния отбор. Успех ти пожелаваме и така няколко думи за тези двубой. Какво очакваш? Първо, благодаря. Така, какво очаквам? Очаквам, отивам да, така, да тренирам и ако, нали, мисля, ако ми даде шанс, така да играят добре и да се представят така много добре за националния отбор. Благодарим, успех!